Сега ще ходя се оправям. Там закуся. Се изкъпя. Навънка, между другото, времето. Мислих да съм навънка по тениска, ама май нямам. Днеска ще ходя да правя рама и предмишница. И после май ще ходя в мола, така че мисля да снимам и там. Днеска камерамена няма да може да дойде. Ще трябва аз да снимам, така че днескашното влогче ще бъде изцяло от мен, но да стане нещо въобще, се надявам. Тъй, сега хубаво се оправям. Така. Сега трябва да се измия зъбите. Отделно аз имам кремови, които слагам за лицето, защото няма акне все пак. Така, сега крема остава. Те. Така добре ли? Те. Супер. Така. Оставих телефона някакси. Сега си гледа зъбите. Да, това с 5 минути слагам паста, за да ви колко яко. Днес ще ви покажа като цяло сутрешната ми рутина. Тя се състои от няколко неща. Значи първо си мия зъбите, после се бръсна лицето. Къпя съм, това няма да го снимам, разбира се. И се мажа с кремови за лице, защото ме мъкне все пак и гледам да си го поправя малко или много. Така мажа с ето това. Ето това. И това, и между другото вече от близо месец и половина и доста работи. Опа. Между другото, пак ти спихнали, аз съм сутрин, като стана направо не мога да се гледам. Ето аз се катвам тъй, че нормално горе-долу. Така, сега тренах за фитнес. Има го аутфита. Сега е 2:30. Аз лягах пак да спа, тъй като Авера, с който днес ще тренираме, ми писа, че имам работа. И нямаш какво да правя там. Легнах малко, обработих няколко клипа за TikTok и Instagram. И те подходим в мола да хапнем нещо. И така, цял че за рейса. Взех съм си превъркаута, взех си между другото нов. Бях качвал клипчета в TikTok преди около година на един Reborn и е доста хубав. Взех си от него. Така както викам, взех си от него сега, тъй като ми свърши хайпарона и най-вероятно след това пак ще вземам хайпарон, защото искам да се направя лека почивка от към толкова много кофеини веднъж. И най-вероятно ще почна по-малко да пия за известно време. Ще много почна ма стяга сърцето мене заради целият този кофеин, защото хайпарона беше към 700 мг кофеин. Ако го изчислим, чист кофеин към 550-600, което е доста. В принцип, нищо, че съм пил много повече, но все пак всеки ден да пиеш по толкова не е много добре. И така, ката вари много добре за сега. 80-81 кг съм. Хапвам съвсем нормално, не е като да се лишавам толкова много. Така че съм доволен.
До лятото най-вероятно ще успея да сваля точно толкова, колкото съм се преценил. Те, между другото, бая съм заспал, маля. Ой, да много се събуда по време на тренировка, че не знам кой ще става. Така, аз минах през магазина, взема една вода за тренировката. Малко се поразходя, че Вера ще се къснее малко. Дори точно от две момчета най-вероятно ще тренират с нас. Тъй, че най-вероятно ще имаме много добра тренировка. И съм моля да се събудя малко, че ми се спи на мастия. Аз се легнах в 12 часа, после станах в 5 и в 9 пак се легнах. Сега ми е отвратителен напоследък. Трябва да го поправя, защото не е много. Но ако се правите, като се къщи с кофейка, да не го намаля. Трябва да го намаля, много ще ги. Както казах в предното видео, за ръката много гледам, да не го намалям, да си пия както не съм пил. Разбирам, между другото имам микрофончета вече. Аз съм в раницата, сега като отивам в залата ще ги включа, защото сега навънка няма много смисъл да направя при положение, че се вика, че имам 5 минути. По-добре да запазя батерията в залата, защото те не са някакви много силни или някакви много добри, някакви съвсем бейсик. Един кратко благодарите и да ги ползвам, защото е видео. Даже Мирчо ще му оставя линк за него YouTube канал в видеото. Прайм се казва. Той качва, ама той качва повече на английски. Просто пак тя Тъй, нямам търпение да отида да тренирам най-сетне. Между другото всеки панталони вчера, кропа. Отида каргота и успях между другото на Оникс дропа да си взема две неща. Червеното худи и лилавата буза, така че съм доста доволен. Най-вероятно следващата седмица ще ми дойдат, вече са им пратили худито. Буза със сигурно от понеделника ще я пратят, надявам се. Една версия също успях да му взема една тениска, тъй като крашна сайта и трябваше през моят телефон. Даже на мен ми крашна между другото. Трябва да се рестартирам телефона, че да успея, а пък се бях събрал с една вер в тях, да се мъчим да успеем да го вземем. Накрая знаете ли какво става? Сложили сме худито в количката, тръгваме да поръчваме и сме забравили да сложим на Европа и сме го оставили на United States и трябваше да се мъчим пак, ние докато разберем какво става, вече се разпродаде. Накрая аз взех нещо, което най-не исках, главата буза, но пак е нещо. Аз най-вероятно няма да я носа много, ама колкото има там, ако съм я взел. Сега малко трябва да дойде на здраво, там пса. Там няма много хора. Така, в фитнеса сме вече изпихме си pre-workout-а, аз я Вера. Аз също, да. Да, и микрофончетата. Защото са топа, ама са много силни, бе. Май са много силни, не знам. Сега ще Да. разберем. Така, сега ще ходим да загравяме малко. Ще почнем, ще ви снимам главно. Винаги загравяйте. Винаги загравяйте. Много е важно. Снимаме главно рамото, преди ще са... Той ще прави крака след това, така че най-вероятно сам ще се снимам. Ще снимаме първоначално ramена. Аз ще правя рамена и той ще прави рамена. След това ще прави крака. Той ще прави предмишници, което ще го снима той. И де факто това ще след това ще някъде се разходим, ще ядем. Така, сега какво ще правим? Сега ще загравяме. Загравяме задължително. Да. Много е важно. Бах ти якия pre-workout, брат. Между другото. Между другото, ще ви оставя линк към страницата, където си купувам pre-workout-ите, тъй като много хора са ми питали откъде си взимам. Много са яки, са бая силнички. И сега, брат, ти каза и какво да правим за загрявка. Взимате еластичък и просто загрявате всичко, включително на крака, дори ако няма правите крака пак е важно. Просто хубаво загрейте и като цяло да висиш на лост, също е добра идея. Или примерно някакви набирания, силови. Пити да е глупости, просто да загрееш. Това е целта. Да. Не бъдете олигофрени като мен да почвате с просто една загряваща серия. Точно така. Така, айде да почнем да загряваме. Така, аутфит чек за фитнеса. Загряхме набързо. Да. Я покажа аутфита си. Ола? Покажа аутфита си. Най-бейсик кафета, брат, който може някой да видите.
Баги панталони, силно казвам баги, черна тениска. Любимото ми комбо. Аз съм карго панталонките откът навънка. Джим шарък. Потниче. Газар. Обувки. И това е. Пълен... Абе... Абсолютно естетика. Добре, сега ако почваме. Шоудър прес, предно рамо. Добре. Правим една серия загравка и 2 откъс. Това ще направим с най-вероятно 45, може и 50. Ще видим. Аз мога да пробвам с 60 днеска. Пробай, бе. Винаги самите рамена трябва да са на 90 градуса. До тук. Някъде. Братлето тренира по начина, по който тренират умните хора. Аз тренирам по начина, по който тренират назобаните тренинги им с батки. Като цяло. Като цяло просто колкото можеш толкова. Прави една бърза загравка. Да. Направи някъде 5-6, повече не си трябва. Това е прекалено леко. То стана да е тежко. Сега. Добре, с колко ще правим сега? 50, 40? Ами, ще пробвам с 45, 50, може, не знам дали ще мога да направя повече от 6 обаче. Това е малък проблем. Така че ще направя с 45. Малко съм слабичък се още, ама... Братлето слабичък пък тренира с килограми, които тренират хората, които се занимават с фитнес много повече от него. Не го гледайте, просто е скромен братлето. Просто ще удари малко ползинг, Точно така. защото няма как да Най-хубавото за накрая. Ама да. Няма апетит, както винаги. Така, много е забавно днеска. Брат, май този pre-workout ме удари за само 15 секунди, защото сам е много скучно. Мен още ме е хитнал между другото. Някаква убива, ама... Да, когато един скуп е 30 грама, което е страшно много. 31 даже. 31 Аз грама. даже си мислех, че е 22, аз въобще не бях забелязал. Това не е протеин. Само с пусна музика идва. Юро, тия обувки, те съм си ги взел, гайс, са почти на една година, не знам как съм ги запазил толкова много. Това е инсейн. Само ще кажа, че не те чувам. Какво? Не те чувам. Бърчето не ме чувам. Така че, може да се гарим с него без да разбере. Show you love. Ой, шуган. Бах, деде. Още 3. Няма стане. 3. Още една. Да, аз... Чак толкова сила Как нямам. се предаде, пича? Пълна путка. Ай, дръж. Чакай. Слагай ни 60 направо. Аз ще направя една с 40. Не, знаеш колко? Аз ще направя една с 50. Ти си? Да. Една с 50 първоначално, после с 60. Опа. Бах ти ръце. Какво? Какво правим, братле? Еми, брат, Тя не си... да последни малко. Няма лошо, няма лошо. Ще ми се спи. Майца доспа. Май да. Почти можеш. Давай, Добре, давай. 8-8. После какво ще правим в нова, между другото? Ще ядем, като свине. Като всеки път. Като свине, брат, ще ходим да Абсолютно. гледам макросите, да вземем възможно най-хилче нещо. Брат, трябва да им покажем уния вафли. О, да.
Между другото, мен много яки вафли бяхме намерили, те са мега хелчи и заедно са толкова. Аз мега хелчи не бих казал, ама Абе, поне нямат захар. Поне нямат захар, имат бяга фибри, което е много важно. Протеин горе да убива, ама за цената са добре. Да, брат, колко бяха? 4 лева. Не. 3 евро. Две? То е също. Да, така сега, оба, малко... Сдвоих съм математика, но няма значение. Да, преди малко... Къде си тук на 90 градуса? Да, Между аз никога не съм седял такива неща, винаги съм тренирал за кефа. аз също между другото. Сега да следиш калориите и всички глупости е много важно, обаче малко ме мързи. За тебе разбираемо. Да, аз съм с диабет, така че положението е малко по-трудно при мен. Да, че с диабет и буквално тренирам много повече, отколкото хората, които нямат оправдания. Абсолютно. Така че това нямам време да тренирам, лошо ми е здравето, не мога да тренирам, някакви работи са Пълни глупости, това е много гнусно. Да. Просто трябва постоянство и се тренира здраво. Иначе няма да стане. Буквално, брат. Смисъл, Това оправдание, да, както ти кажа, че нямаш времето, но и напротив имаш. аз съм Сега ходил на си фитнес. deep scroll в TikTok по 5 часа на ден минимум, Да. а отиди на фитнес. Аз съм ходил на фитнес, даже когато не съм спал. сега? Само да не пропусна. Аз Пише ми- имам проблем с Пише ми пише 10 часа, днеска да снимаме. Пише ми 5 сутринта, че е станал. Да. И после викам му, дали е нормален. Да вика, че сега не спал. И после пак ли не спи до 2 часа. И сега казвам както и не. Не, до 12 часа. Добре. Ай сега. И така ме излага пред хората, казал съм им 12. Същата работа. Това Добре. не е, че много хора ме гледат мене, ама карай. Така правим български контент. Да. Ама, Трябва да почнем какво на така? английски, ама като не знам толкова с Не нормално. знам английски. Много лошо. Много лошо. Брат, българска е 9 ли съм спал. Така е. Няма го отричам. Абе, има още какво се желая, брат. Не съм чак толкова нацетен. И пак аз? Дали може повече. Така е. Добре, сега колко ще правиш? Пак ще успея. Ай, първо 50. Сега няма успея. За повече от 6 няма да стане. Вероятно, толкова. М? То толкова. По принцип, ама Аз правя по принцип сериите си с 6-8 повторения. така и трябва. Значи, целта е да правите една серия загравка на мускулна група и след това правите 2 серии до отказ. Или плюс до отказ. И е важно, средната са между 6 и 8, максимум 10. А между 6 и 8 си е най-добре. Така че, да, това е нещо като препоръка от мен. Работи, така че, да. Да, аз по принцип правя с 6-8 повторения и загрявам само когато имам някакво базово. Или ако имам някаква друга мускулна група, примерно като съм правил гръб, правя винаги после бицепс по принцип и изправя една загряваща за бицепс. Тъй, че да. Винаги загравите, винаги загравите. Чем само си изпия малко от шейка и идвам. Да, върхето пие електролит с... какво беше? Креатин, Да, електролит с креатин, аз карам на 9 вода. кажи. Те половина Кажи. от чешмата, защото без искам По-добре. да спих почти цялата вода за преваркалта. Цяло и пиете много вода. Важно е. Да. Виждам много вкусно. Преди малко не казали, че е много гадно. Сложих остатъка от преворкаута в това нещо. Значи това нещо ще вътре има преворкаут с вкус някакви бомбони, креатин с вкус на портокал и електролити с глюкоза с вкус на джиня. Бах мамата. Не знам какво е това нещо, ама не е лошо. Ще оставим снимки на електролитите, креатина и преваркалта между другото. Така цяло, да. Или поне ще се опитам, тъй като това вероятно аз само ще си го обработвам. Тъй, че... Този път нямаме човек, който да го обработва. Нямаме нито камерамен, нито човек, който да ни го обработва. Но другото вероятно ще се опитам да стане по-добре. Следващата седмица ще снимам крака, аз. Така че аз миналата седмица не съм качал, защото справих новата програма и искам да се я направя по-като хората. Като цяло, важното е, програмата няма значение, предите упражнения, които ви харесват, просто гледате да таргвате цялата мускулна група. Бе, примерно, както рамото има 3 части, предно, задно и средно. Гледате пълно упражнение за всяка част от рамото, там примерно с рамо, нали? Не говоря само за рамо. Просто направете програма, която да включва в цялата седмица трябва да тренете цялото тяло по 2 пъти. Мисъл, не скипайте крака, краката е нещо много важно, въпреки че много хора се ебават, че ги скипат. На факто не трябва да ги скипате, важни са. Също така, този колп с не тренирай преса, нали, преса се прави в кухнята, това не е вярно. Тренирайте преса също. Аз, който почти не тренирам преса. Но да, не вземайте пример от него, въпреки че му се получава някак си. Просто гледайте, разпределите самата програма, така да нас да ви харесва и упражненията, които правите и на вас също да ви харесват. Някакво важното е самото упражнение, което правите да ви харесва, не е важно. Това ще гледа в TikTok упражнение, което нали, било по-добро от това, не.
правете това, което ви харесва просто. Но пробвайте нови упражнения всеки Да, път. като цяло не. Гледайте да стигнете към една програма и да не сменете чисто упражненията. Според мен е по-добре така. Примерно моята програма е push pull legs, почивка, горе-надолу на част, почивка. Понеделника правите гърди с трицепс, вторника правите гръб с бицепс, извинявам се. Сряда правите крака с ramена и преса, демек поремно, не? Може и обликовете също да ги тренирате, не са много нужни, зависи от вас. Четвъртъка почивате, спите по минимум 8 часа на ден, това е също много важно. Нека него да се ляга в 5 сутринта и да става в... Не, вчера си в 12 часа. Така е приемливо, да. И като цяло, да. Петъка правите цяла горна част, събота правите цяла долна част, демек повтаряте това, което сте правили. Петъка повтаряте работите, които правите в понеделник и вторник, а пък за lower day, демек долна част, правите също нещо, правите средата, демек крака с рамена и преса. Като цяло, това е програмата, която аз ползвам. На мен лично ми харесва. 5 дена тренирате седмицата и 2 дена почивате, което мисля, че е доста добра Както аз правя даже. Да. Обаче той се сменя постоянно, което не е много хубаво. Не, аз се сменям през 4 месеца някъде, ама то така е най-добре според мен. Според мен не е, ама ваше мнение, мога гледате да четете, да се интересувате повече. На всеки тялото му действа по различен начин, на всеки тялото му приема упражненията по различен начин. Така че както на вас е най-добре. Но винаги пробвайте някакви нови упражнения, според мен. Не е хубаво постоянно да правите едно и също. Според мен е хубаво 2-3 месеца едно, 2-3 месеца друго. Да разберете кое най-добре ви се отразява. Лично ваш избор си е, ама според мен да стигнете към едни упражнения си ги повтаряте с всяка тренировка. Най-важното, което трябва да ви кажа, не правете никога 4 серии. Това е най-голямата простотия на света. Аз го правих това доскоро. Вече правя по 2 работни серии. Holy fatigue е това нещо. Да, и това е много по-добре. Да, като цяло. Тъй, че... 2 дълги се предостатъчно, само се преуморявате и няма никакъв смисъл. Няма да ви правя мускулите повече, ако тренирате нали, повече, как някакви хора смислят. Не, и също така, важно е да почивате между сериите. Не се слагайте някакъв таймер на телефона, примерно трябва да почнете 3 минути, не. Според мен не е така, по-добре. Както на вас не се струва по-добре. Да, като цяло, като се чувствате готови за следващата серия, нали сте се възстановили достатъчно. Не 15 минути почивка, както някои хора си барборят по толкова. Да, аз съм един от тях, ама това няма значение. Да. Той аз понякога, ама вече гледам да се почивам по минута и половина-две. Айде да тренираме, брат, само така барборим на хората. Без музика не е възможно. Брат, аз те тренирам без музика, какво да кажа? Самоубийство. Само момент. Маля каква яка пресичка имам. Колко яко. Не мога повече. Пучо! Тихо бе. Само 50. Даваш ми камерата. Аз ще правя с 60, брат. Ето. 60. Не, брат, 65. Нормалник. 65. Не, най-ешко, аре ще еголифт на малко с 65. Малко прекалява, брат, ето няма значение. Брат. Fuck late. Get heavyweight. I'm heavy body. Май, се чуваш. Моля? Ти ще чуеш, да. Знам, че не мога да говоря добре английски, но не ме е, бе. Така. Ще го научи. Поне е забавно. Те сега намерим програм с Брейцо. Преворкаут, английски ме като на първокласник, но карай. Виж, знам едно нещо на английски перфектно. Fuck the rest, take the test. Абсолютно. Така че... Това е поне малко на човека, че много са баве. Ехе. Това е просто.
Ти си. Чай, че аз забравих тук да таковам. Съй отидвам. 65 страна. Така най-вероятно в момента ще умра. И шанса да успея да се направя серията е малък, но както и да е. Това ще е инсейн. Повече от 5 няма стане. Още две можеш. Не мога цяло спот, на съжаление, ама такова е положението. Добре, стана. 5, добре. Не, 6 Може? Не, 5 са, 5 са. Ама като цяло пак е бая впечатляващо. Като цяло тук сме готови с предното рамо. След това ще направим средно рамо. Lateral raise ще правим. Първо трябва да се Обаче не разтоварям, може. брат. Точно така. Да. Обаче малко трудно се няма как да го махна това, ама... Какво стане, стане? Всъщност, що да не стане? Абе не е чак толкова трудно. Като цяло. Аз повечето пъти разтоварвам с една ръка, защото другата гледам някакви глупости в тиктока. Така. Я махни третата, че ще изтърва телефона. Айде направо аз това ще го махна, да. Абсолютно да. Бах ти гръбчето. Тъй сега какво ще правим? Аз предлагам сега lateral raises. Абсолютно. С кабел. Не. Не, брат. Не, трябва да го пробваш това. Тук няма спечели. Това трябва да го пробваш. Не. Ти пробва ли си На някога? машината, пробвал съм, не ма кефи. На машина е много по-добре. Машината в фитнеса това е легендарна за рамена, така че... Брат, Послушай, ма не. Не, брат, ще пробваш. Няма да пробвам. Ще пробваш. Няма да пробвам. Ще набия. Ще набия. Брат, Няма да набия, аз. добре, знаеш ко. Аз не искам това, ти не искаш това. Айде да правим с дъмбели просто. Нещо по средата. Дъмбели? Не. Lateral raise с дъмбели е чисто самоубийство. Брат. Много е зле, мразя. Машина е много по-добре, много по-контролирано само движение. И мога да правя с повече килограми. Добре, аз ще правя с дъмбели, той ще се справи с неговото. Така става Lateral raise, actually insane, man. Аз не ги правя много правилно, ама карай. Перфектно беше това. Добре, и 8 става, не е зле. Супер! Това беше много добре. Low-key това е insane. С 15 lateral raise actually insane. Това няма да отдигна за едно най-вероятно. Добре, тъпто е, че машината ти е заета. Да. Не. Максимум 3, брат. Ма с някаква го съхва. Оба. Добре, това не е много леко. Го съхва. Дам. Его братлето. Изгуби се. Търсим го действам, че мога да намерим. Цяло? Дали ще науби сега да това те да го снимахме, брат? Може би. Между другото машината май не е сет. Не, она че е там прави. Ще опитаме средове просто. Добре, да прави. Да, ще ходим. Добре. Бате, тая зала е бахче огромната. Фитнес е пик. Да. Фитнес е чист пик. Единственият проблем е, че няма от тия метални тежести, брат. Няма ичибар рол. Няма ичибар рол, съжаление. Мисля, оригинален. Има 1000 варианта, които не са близо до истински, ама... Какво е положението? Между другото машината е заета. Колко яко. Много че. Ще чакаме, да знам. Да, ще говорим простоти до тогава. Както обикновено. Да, това малко ползим. Да направим пъмпчек. Като сега може, да. Ама лапа ще не печем на хората. Да, че някои хора ги е срам, както казах в миналото видео. Добре, не е толкова зле. Човек аз да не съм се пъмпнал още. Не мога да се пъмпна хубаво. Брат, аз горе-долу съм се напомпал. Моля? Викам горе-долу съм се напомпал. Не, аз не мога. От това упражнение не става.
принцип става, но някакви пъти... Тя че малко Не съм ял, ти зубнах в не съм носа, ял брат. точно. Сутринта закусих с 3 фили, с кашкавал и салам. И Аз си ще направих направя, протеинов шейк. Нямаше банани. Аз Банани са нещо легендарно преди тренировка, бърза лехидрачи. И като цяло, може би, Или маха Оризовки. това. Как да детоксикира ти малко лицето. точно така, мисъл, кали. Има кали, точно. Да. Калието е нещо. Аз днес съм закусвал макарони. Няма лошо, Много лехидрачи. яко. Да, макарони или протеинов шейк. Супер. Тези макароните ги изядох в 9 брат, после един протеинов шейк изядох. Ай, между другото към 20 грама кашу. Защото много калории човек няма. Аз вчера си бях вил за след тренировка. Не е лошо, ама писал. Полезни мазнини, обаче е много калории. Според мен е Ако им да правим там. Да Да, като цяло, вижте. обаче не знам дали човека е готов. И замина някъде Разберем. просто. Добре, брат, ти си не позволи да правим. Те само с музика, защото без музика не мога човек. Брат, не е толкова зле без Не, много музика. е зле, Аз много е тренирам зле. без музика като снимам. Много е зле. И е яко. Еднак. Често току-що да не те удари. Не, тупо. Добре. Знам дали беше от... Няма Няма дали беше значение. от солидарност или от към заплаха. Ще разберем. С колко ще правиш? Това където не ме чувам, ама. Осем. Добре, хайде ти сега мене да ме снимаш, братле. Не те чух. Към сега ти мене да ме снимаш. Да, обаче че някакси се сравним, защото не искам да снимаме хората. Да. Не, споко. Добре, днеска не е зле. Пъмпа, добре. Това беше добра сира. Да, нямаше Между много другото, тъпото е, че двамата не искаме да се разваляме програмата и ще трябва малко и така да правим, да се снимаме един Да. друг. Ама Като цяло, как и да е. особено аз. Мразя да сменям програмата. Да, то 6 месеца не се е сменял, което е Така. тъпо. Според Точно мен, така. ама... Сега, нищо, няма проблем. Както казахме, всеки обича по различен начин да се тренира. Опа. Мега много ми се спи по някаква причина, не знам защо. Добре беше, ама си помагах много с тялото. Еми, не, Искам беше. да ви питам. Само аз ли обичам да тренирам с бижута, защото вижте, имам ланец, часовник, гривна. Аз съм само часовници. Друго не ми трябва. Ми Вери каза, че е малумно да тренирам така. Пишете в коментар дали ви обичате да тренирате, тъй като ми е много любопитно. Не бих казал, че е мълна, ама някой мен лично има кеф, не знам. Не само максимум часовник. Колко да се гледам часа и това, ама... Ако ми звънне или сменям песента, примерно. Аз часа не гледам, просто обичам съм генгстър в смисъл, брат. В смисъл, модно Все шоу. пак си Крис, брат, какво ти кажа? В смисъл, да. Не, в смисъл, яко се, в смисъл. Да, като цяло. В смисъл няма смисъл. Това няма смисъл, но има смисъл, да. Много говорим, брат, много говорим. Много сме просто, брат. Ще ми малко. Също, направим малка почивка. Да си продължим. Да, знаете ли, ако направо ще се довършим тук сериите, аз тук и той там. И цяло. ще се включим пак, когато... Само една серия има, тъй че бързо ще стане. Да. И Тук цяло, има да. само една. Аз тук свърших. Си готов вече, да? Да. Его. Като цяло. Малко поговоря, не? Правилно бяхме казали, че някога да звърчи много между сетовете, ама... Да, Аз съм 10 сигурен. минути ги чакам. Чух сега. Ама аз се включих в разговора, така че нямам Сега право ще да- правим задно рамо на кабеле, арчер полове. Това нещо го правя отскоро, Това е ще е яко. добро. Ако ще ли е добро. Проблемът е, че има много хора на кабелите. И малко ще е странно да снимаме, като има толкова много хора. Брат, аз съм странен в момента. Няма коментирам. Хел я, брат, сам това мога да кажа. Че правиш гардина? Ти ще правиш задно рамо, да. Ти слушал да ще умре, бе. Към ти вреси към what the fuck, това време случи.
Peak Day, някой да кажа. Пик ле, брат. Живота е хубав. Супер. Браво, Можеш сам. Още едно. Давай. Бутай. Още. Браво, супер. Ей, нека ме справим задното рамо. Отида се направя Кора, братле. Като цяло, Гайс, между другото, Gymshark пуснаха много яки дрехи. Нямам пари. Скоро. Да. Брат, между другото, бяха пуснали една тениска, която е буквално 1:1 от на David Late Prime, една сила, тето аз ще оставя снимка. това е, може би най-големия David Late Glazer, който някой познава. Да. Буквално разбрах абсолютно всички дрехи, които тази година ще пускат теца на David Late, като David Late каргота, David Late нещо като худи, горница, потник, тениска и лонг слив. Защото реално за кой ще правят нови фотосесии от сега и няма да пускат нови неща. Като цяло. Мисля, те правят някакви инсейн пари това нещо. Да, и между другото даже миналата година бяха пуснали David Late карго панталоните, които са Love Grey. Специално за някакви хора, които просто чакалят и те като мен и разглеждат, но аз не можа да си ги взема за жалост, ама... То се изкупува всичко на момента. Да, Onyx се изкупи Първите буквално за... 5 минути, които опънат това Onyx, се изкупува за точно... Мани 5 минути, за 5 секунди са се изкупвали. Всички просто кепят, че бъде на сайт човек. Да. Но той има един хак как да успееш, ама няма да го кажа, защото се пак тайна. Тайна майна. Ще го свърят с хората, Аз не го знам, ама няма значение. Да. Това е само да си пусна музика. Само хората, които са си купували Onyx, ще знаят. Чакай само да си пусна музика и тук цяло трябва да намерим. И ти е най-доброто според мен. Да, те между другото в Тему продават такива. Да, и сега с някакви мегевци. Ама тук си имам представа, че те ще няма смисъл. Моля? Викам, тук имам представа, че те ще няма смисъл да взема. Ами те са по-хубави. Го направих аз, опа. С таката работа. Вършите гении. Само аз мога да направя. По принцип аз обичам да правя на пек дека за едно рамо или с дъмбели. Аз доскоро го правих там, обаче мисля, че това е по-добро. Някак си повече го усещам. Шаут-аут на... Шаут-аут, не мога да го ребят, не. А рамито, че ми как да се прави това нещо. И як ще се усеща много по-добре задното рамо. Някакво целта е да правите с самите пръсти. Гледайте тук. Правите с по-малки рами, но самата форма е много по-добре и много повече със задното рамо. Докато не ползвате трицепс, пред мишница и казало нищо. И се получава мега хубав пъмп, особено ако дотказ го направите. Просто трябва да си намерите точната позиция, някаква е така е добре. На нивото на рамената. Целта е да гледате на противоположната страна, избута до края. Като ходите само самите пръсти, особено задно рамо. Това е целта на упражнението. И касава е много добро. Препоръчвам го. Да го видя в TikTok. Касава има мега много useful видеа, които мога да помогнат супер много. Ще почна първо с дясно рамо, тъй като винаги почвам от там. Пак ще пробвам за тук, където няма време. Нищо, бъзикам се тук. Аба. Сега някаква е така е добре. Добре да си хванете. И се обръща някаква е така. Това е положението. И бутате само с самите пръсти. Аз между другото не съм го правил така. Много е добро. Искаш да пробвам и аз нещо ново. Гледате ръката да е в немърдащо положение. Така го кажа. Много яки гащи имаш. А? Много яки гащи имаш. Мерси. Пълен да го кринч. Майните ради някакви грамите. Как ска това упражнение? Арчер пълове. Бате мя да се едно се опитваш да отриеш на някой главата често. Абсолютно. Все се много добре. Айде около 9. Ради някакви грамите. Кацава е много добро упражнение. Не много препоръчвам. И също много добре, особено ако погледате хората. Моята форма не е най-добрата, със сигурност може да се подобри. Но това е също добро. Така.
Това упражнение е легендарно. Не мога да се... Мамка му. Ще направим. Тази някакви времето са Кажи аз сигурно. как да го правя. Това е леко. Така. Прави го със самите пръсти. Така. Обърни се и дайте гърдите напред. И застани някакво е така. Нещо такова. И обаче се хвани за... Дай там става. И целта е да не си ползваш китката, а ползваш само е така. Крис. Е така. Това не е толкова. Аз си казвам, че е много добро. Това ти е леко според мен. Абе, както казах, предпочитам да правя винаги, като правя нещо ново с леко, да го правя като скоростта. прави. Ако се си брат, мале. Не ми е леко. Казвам, че. Като е нещо ново, брат, Това нормално. упражнение. Гледай да я мърдаш китката. И като цяло всичко. И си спъни пръстите напред, ставаш по-трудно. Малко трудно, брат. Така е. Аз Направо още едно и с тя толкова, жени Да, направих колко направих даже. Така. Я видим какво е положението. Ето сега. Знам, че не го правя добре, Можеш ама... само задното рамо, изключи предмишчето всичко. Ами не мога, брат. Можеш. И може би гледай надясно, извърши самата глава надясно и просто я дръж така. По-удобно е според мен. Между другото, Можеш още едно-две. аре, още едно и свършвам Давай. тази сфера. Ай, толкова. Много добро упражнение, наистина. Човек усеща се много добре. Между другото, не е Наистина много добре. наистина. Цяло скоро го правя. Доста по-добре от на пек машината. Бих казал аз. Какво мислиш? Да, не е леко е. Малко почивка сега. И най-вероятно може би няма смисъл да снимаме втората серия. Да, защото само ще се изложим, защото аз не знам какво да правя. Поне на това. Не е вярно. Ебе, горе-долу добре стана, май И- телефона ми ще падне. Като цяло за първ път снимаме такова нещо, надявам се се представили добре. Да. Малко странно беше, ама трябва някъде да се почне. Не Сега си цял- ли олигофрен, няма как да гръмнеш. Така е. В смисъл, тренито е, сяка са най-умичи хора на света. Братецата буквално те бидат с тежко, снимат как се тъптят с храна и това е. И правят инсейн пари това нещо. Да, Така че- буквално, брат. Почва да си купуват кола през една седмица. Не е ли така? И така е като цяло. Аз имам бати букука, които си го взех за първа кола. Те напишете първата кола, сигурно е било кола, брат, за 30 бона. Най-малко. Най-малко. По принцип. Те пък даже бяха направили клип с това Тоги как С с Тоги, да. колите. Да, се състезават. В смисъл, братиците са буквално инсейн. Първата е просто си живее живота както трябва. Да, пък сме Забавляват забавляват. Така че, Като цяло сме готови, ще направим още една серия, без да го снимем, тъй като няма смисъл според мен. да. Пред него предполагам, тъй като бъде останал дълго. След това той ще снима как прави предмишница. Между е хубаво да стане предмишница, някакво препоръчвам, въпреки че не го правя. Добра идея. Аз го правя скоро сега заради лято, защото обичам много са лятото в оверсайз дрехи. заради Да, това. като цяло предмишница е нещо легендарно, смисъл. Така че- Някой да имаш. Сега правим тук рамото. След като справим предмишницата, ще ви снимам Да, там от мен някакъв кадър. ще има чао, тъй като трябва да правя крага. Да, той ще Таклакам ме и включи, колене. когато сме в мола вече. И след това ще вземе направо в мола, да, тъй като ще ядем като свине, най-вероятно. Като си аз ще взема един банан най-вероятно. Аз ще взем всичко да видя. Добре, така, хайде да ходим да правим предмишница. Брат, не съм ли много як? Мисля, че току-що бих кринджометъра. Така, сега. С колко да правя?
Ай, дай с 25. Да, 25 ще направя първа серия. Добре, аз така свърших. Сега ще да направя тренировката направо, няма да ви я снимам, тъй като искам да се я направя по-като хората. След това ще ходим, както казах, в малко да хапнем. Мога да обикаля малко. Дали направо там се включа, защото ми се снима цял ден, пък и нямам батерия, трябва да се позаредя малко телефона. И да, между другото ми се отспа, за щастие. И този превъркаут ме цъкна горе-долу, за което се радвам. И тъй, да. Се включа, когато съм в моя, между другото ще ви покажа какво ям след тренировка. Тъй, че седите да гледате. Така, ами свърших тренировката. Сега тръгнах, обаче братлето трябваше да се прибира, тъй като, както казах, има диабет и му беше много висока захарта. И за всеки случай да не стане нищо, му казах по-добре да се прибира. Така че тя ще хора направо само в мола, камерамена се оговорихме да се видим. Така че може да снимам там нещо. Ако не, пак стана яко клипче. Доста чул беше днеска. Хареса ми. Само тъйто малко ме заболя рамото от това упражнение за задно рамо, което той ми каза да правя, ама нормално, като не съм го правил преди. Но стана много добра тренировката, мен доста ми хареса. Първоначално много ми се спеше, защото мен и сърцето нещо много почна ама стяга, защото аз много прекалявам с кофеина, но добре минало, хареса ми. Направих едно упражнение за предмишница, другите две не ги направих, тъй като много се спикнах. Нямах никаква енергия, никаква сила и предпочитах по-добре да ги скипна. Което не е много хубаво, но няма значение. Сега ще хора да се хващам автобуса, надявам се да има скоро. Камерамена е в мола, каза направо хора на там. И тъй, сега там ще хапна нещо след тренировката. Ще включа направо, като съм там. Камерамена. Така, сега ще ходим да ядеме. Какво ще ядеме? KFC. Хел я, брат. Да живее къта. О, брат, нямам търпение, ние да ям днеска, но съм на косъм. Едни макарони. Един протеинов шейк. Аз съм на такова. 300 калории на булка. Смятай. 300 На калории. 300 калории съм. Брат, Не аз съм ял като цял ден днеска. Аз като болкам ям към 5-6 хиляди калории минимум. Сега ще взема такова, бе. Направо, Много работи взема сега аз. Да, направо взема една кофа за 10 човека да я изпакам. Аз кофе, брат, не вземам. Аз искам. Тъй, че, То така е най-добре. да. Тъй, че. Трябва, брат, обаче да смена протектора, защото гледай как се вижда. О, боже, брат. Да, от тук. Това беше insane контент. Брат, нямам търпение да хора да ям направо много. И това е, брат, един атлет на Gymshark, друг атлет на Брид Дивинича, ама бъдеш. Някой ден кочи лев 10. То между другото не е толкова трудно да се има атлет. Буквално трябва да 10 000 последователя. На кое, бе? На Gymshark, примерно. А пък другото как трябва бъде дивиници, как? Да, ами там също, най-вероятно също. Чай. И да имаш много гледания. Реално май просто трябва някой друг атлет такова да предложи. Ами те трябва да ти пишат като цяло. Аре бе, ние върза тази връзка. Ко? Викам, ние върза тази връзка. Брат, между другото, то панталони ми е бахти малкия, тъй си взех. Ама, какво са? В размери, бе. Хиксел. Хиксел? Да, бахти го. Ще ме като турба, бе, това е S. Ес. Това е S. Аз нося хиксел и ел, брат. Дай ти Между поеш другото, на... Оникс тъй си взех и той ми е елка. И двата. То ви четирите също, аз не видям, че дай на там. На мен това ми е М. Брат, направо ми умаля ръката. Брат, ще ми смени ръцете, да я знам.
Той ми брат ти гледай как кова и няма става и тъй като го държа. Да. Да, я знам, стойка вземи. Той тя ми умалява, брат. И трябва да държа и те ръка. Ето е бонус тренировка след работа. Да. Пред мишница. Те малко се почина сега. Нямам търпение, брат. За пети път го казвам, но умирам от глад. Курите го провалиха. Кое? Курите те провалиха, викам. Ко? Нищо. Братлето беше прекалено естрогенно завишено. Буквално изглеждаш като гей. Но то братлето си беше малко обратен, ама сега какво са направили, всички са такива като нас. То не, че ние сме много... Не, всъщност, между другото, моят тестостерон е с около 2-3% над нормата. Знаеш какво си правя такова изследване? То и аз трябва да си пускам меса след като. То по-скоро преди лятото трябва да вирава да си пускам. Сега кожа да им кея силен. Да, бе. Добре. Аз се чура какво да си взема още. Не ще видя. А тук е баси жегата, бе. Да, аз невероятно ще се облека по компрешън след малко. Да, бе, то и аз. Какво снимаш? Брат, не знам, сега ще разгледам. Така, Ба, да, от тази страна. ето. Не, Тя е направо аз. Дай, чай. За вкъщи, що за вкъщи? Защото не харесвам с табла. Чакай, аз да си видя какво да си взема, бе. Какво ми поръчваш? Ма аз не съм взел даже. Опа, Забравя, бе. Брат, чай ще го направя на 0,5. Изгледа много странно. Бе, брат, той иначе нищо не се вижда. Абе, снимай и тогава. Само. Абе, Брат, ти ме убие с кое, бе? с твоето. Ой, това аз трябва да плащам. То, бе, колко е малко, бе? Спирам влога. Като цяло ще го хапна просто от този бургер. После най-вероятно ще обикалям и се прибирам. Така че, лайк, subscribe.